Здравейте, хора! Днес ще играем на Sling Kong. Малко просто ми зарежда по-бавно. Вот, какво стана? Нещо ми заби. Ще се опитам още един път. Този път стана ето. Вижте колко герои имам. Аз не съм с Халк. Ще започна от началото. Един, два, три, четири, пет, 10, 20, 22, 26, 30, 34, 39, 42, 47, 49, 50 героя. Аз играя с този. Аз играя с тролчето. Той е много макефи. И е за 10 минути. Убиха ме. Поне за 12. О, мога да ги умножа по 3. Хора, спрях за малко, защото исках да изгледам клипа. Надявам се да не загубя, защото се садна. Базикам се. Аз може да свършим след една минута-две. Защото няма какво правя. Един мой приятел Румен Тодоров, той също има канал. И неговия канал се казва Андон Тодоров. Една космическа котка е. Ако искате му вижте канала и се абонирайте за него и също му лайквайте клиповете, защото той също прави много готини клипове. Затова, че хора, ако искате, може да се абонирате за мене и да дадете палче нагоре. Аз спирам. И така. Чао, хора!